по вашето мнение за контролата и аз вече срещу сериозен съперник като Левски, колко тя ще ви бъде полезна за вашето място, които ви предстоят? Изключително полезна контрола за нас. Надявам се и за Левски. Съжалявам за контузията на един от тяхните футболисти, но ако трябва да така реално да погледнем на нещата, стояхме доста добре срещу отбор като Левски. Надявам се така да стоим обаче и в първенството, защото в много от мачовете не го правим. Съгласен съм, че тук футболисти искат да докажат добър терен, противник, но не трябва да разграничаваме и мачовете от първенството, където там е истината. Надявам се този мач да ни помогне лично за нас като мотивация да ни послужи и да го превърнем в победи. Не ми е за първи път, след като се отказах. Доста двубои сме имали като противници. Винаги е удоволствие, естествено, за мен и така е чест да играем срещу Левски и на Герена. Приятно място за футбол. И пак казвам, една изключително полезна контрола. Това мен ма радва, че така показахме някакво лице. Работим за подобрението на тези футболисти и те го показват, но пак казвам, че в мачовите, в официалните мачове е истината. Там се проявява характер и там се расте.